Към стрит калиев перманганат добавяме няколко капки глицерол. Протича силно екзотермичен процес и се отделя голямо количество топлина, поради което глицеролът се запалва. Наблюдаваме лилав пушек поради наличието на калиев иони. Това е калиев перманганат, а това е глицерол. Конецът изгаря и се освобождава тежестта, която светва лампата. Лампата задейства фотосоларен панел, който завърта пейката, а тя от своя страна плута бубичката по серия от наклонени равнини. По този начин, събаряйки доминото, освобождаваме тежестта тук, а тя освобождава сферичката в тунела. В края на тунела сферичката задвижва механизъм, който пуска това топче по лайсната. Накрая то затваря верига, в която участва медна пластинка. Тази медна пластинка се нагрява и изгаря конеца на катапулта. По този начин го освобождаваме и топката бута в по-голямата топка. Баскетболната топка отваря този контакт и така става възможно тази сферичка с остриета да тръгне надолу по кортата. Сферичката с остриета пука балона и така тежестите тук натискат спринцовката. Спринцовката духва доминото, а то завършва, освобождавайки това гаусово урадие. Урадието събаря тежестта и по този начин даваме началото на химична реакция. При смесване на натриев хидроген, карбонат и разтворена оцетна киселина протича химична реакция, при която се получава натриев ацетат и вода. Отделя се също така въглероден диоксид, който увеличава налягането и по този начин балонът се надига. Балонът тук се издува и сферичката тръгва надолу, като тук тя минава през медните контакти и по този начин, чрез тази рункорфова бобина, се създава дъгов разряд, който подпалва спирта, а той от своя страна прогаря конеца. Гори метиловия алкохол, борната киселина разтворена в спирт, остава пламъкъв зелен цвят. Зеленият цвят се дължи на метиловия естер на борната киселина. Конецът се къса и освобождава тази тежест, която от своя страна дръпва тапата на нашата реактивна количка. Достигайки тук, тя бута тази сфера, която събаря тази тежест и така задействаме този солитон. Чрез солитона освобождаваме тази сферичка тук, а тя от своя страна включва турбината, в която сме поставили една фунийка. Фунийката се изстрелва и пукаме балона.